Ричмонд. Точно като в Гръция плака. Първи декември 2015 година. Това е Ричмонд. Ясни улички. Парчето. Дишата. Пари. А, камали църква. Това видео стана. Харесвам. Западен Лондон, близо до Хитроу, Ричмонд. Прекрасно местенце, прилича на Швейцария. Ива ли, ако не всеки ден, през ден. Защото от запада идва студения и влажен въздух от океана. Опа, стопа.